България част от християнския свят или поне част от нея, още при самото създаване от Канко брат, който е християн. И християни са всички останали български владетели от рода Дул. Но каквото и да говорим, с риск да обидя адептите на други религии, християнската религия предлага най-добрия набор от морално-етични норми. Най-хуманните от всички. Малко хора знаят, например, как се хуманизират войните. Примерно, християни не могат да избиват пленници. Християни нито да държат пленници. Трябва да ги освобождават веднага. И затова мисля, че ставаме част, и то завинаги, от по-добрия свят. И сега е така. Дълъг ли е бил този процес на християнизация? Не, близо две трети от България вече е била християнска. Аз вече казах, че тук сме дошли с един определен процент християни и част от тях са били управляващите. Постепенно с завоюването на територии, в които живеят много християни, Тракия и Македония, броя на християните се увеличава в България. Същевременно християнски проповедници са вършили своята мисионерска дейност между българите и езичници и мислят, че някъде към официалния акт, я затова не казвам покръстване, а обявяване на християнството за държавна и единствено позволена религия. Близо 80% от българите вече са били християни. Казахте, че има данни, че именно в Плиска е създадена кирилицата. 90% от учените по света смятат така. Не само това, не е изхвърляне на Божидар Димитров. Те казват, че това е държавна азбука, създадена от хора, които са ползвали до тогава гръцката азбука. Сега половината от буквите виждате, че са гръцки, на които е дадено друго фонетично значение. А другите 15 са прабългарски, на които е дадено от идеографично, пак фонетично значение. Това е една проява на своеобразен български патриотизъм. Това може да стане само в среда, където живеят хора, които владеят и гръцки език, като официален международен език, и са прабългари. А това място е близко. Освен това, тук има материалната база, където това да стане манастири, където монаси да пишат и да работят. Тук е държавният ресурс, парите на държавата, защото това е много скъпо дело. Изключително скъпо. Хората не си дават стойна сметка колко струва производството на една книга. А има ли данни, че тук в Плиска почвата е била подготвена далеч преди идването на Кирил-Методиевите ученици? Ама те Кирил-Методиевите ученици са изпратени от Борис. Това е, да се изразим със съвременната терминология, българска агентура. Езично се казва в техните, че те са синове на български благородници, родени в Мизи. Тоест някъде тук около Плиска. И са били на служба. Забележете, Климент, когато иска да напусне, 910 година, няколко месеца преди да почине, когато иска да напусне своя пост, той подава оставка не пред архиепископа на България, неговия началник. Подава оставка пред Симеон. Това е неговия началник. Отутре започват дейностите по реставрация на голямата базилика. Какво предстои? Продължават дейностите по реставрация, но нали бяха прекратени поради зимния период. Ами предстои цялата централна част да бъде възстановена. При това това е хубаво, почти изцяло с камъни, които си били там. Тоест, Бог наистина е българин, той ни даде камъните. Оказва се, че те са оцелели на голямата базилика, отнесени от Митхат Паша, но разрушени не за чакъл, както се смяташе. С тях са построени различни гарови съоръжения. Сега те са излезли от употреба. Разглобяваме ги, строим базилика.